тези мракобесни времена, когато комунистическите сатрапи ви плашиха и обвиняваха и ви удържаха заедно с нас. Това е много модерно да говорят за съдебна реформа. Ние сме дали и Рая, ще е форлайтера на партията в тази система, заедно с Радо Чолаков, Еси Атанасова и други, да не пропусна някой да го засегне. Но не чух нашите политически опоненти да кажат, съдебна реформа по Рашковски е ли е тая, която не признава съдебните решения? На първа, на втора, окончателни. Е ли е съдебна реформа, когато вице-премьер от националната телевизия заплашва всички вас с 5 години затвор? Той къв е? Съдя ли? Прокурор ли? Е ли е съдебна реформа това да обвиниш младежкия ГЕРБ, че е вдигнал цената на нафтата и бензина? Не само в България, не само в Европа, Америка и на други планети включително. Е ли е така или не? За радост на вашите камери всичко това е запечатано. Ние не вярваме на тези хора, че могат да направят съдебна реформа, защото за мен, за нас, съдебна реформа е тази, която човека не определя нищо. Това значи независима съдебна система. Така ли е направен и закона, и системата да работи, че който и да стои отгоре да няма значение. И върху това ще се бориме да се случи в следващия парламент. Те се гордееха, че спряха Струма. Те се гордееха, че спряха Хемус. Те се гордееха, че спряха Търново-Русе. Те се гордееха, че унищожават Северо-Запад. Аз ако съм медия, като дойдат, ще им вади изказването. 4 магистрали, 3 моста, 5 тунела, 6 космически станции. Това са лъжци. Кое е за година и половина се случи? Кое? Ядохме хора, послушвахме. Какво? Утре може би ще представиме мерките за защита на бизнеса. Точната дума не е компенсиране. Защита на бизнеса. Тези го унищожиха. Желанието си да обслужат интересите на Лукол, на Газпром, което доказахме в Националния статистически институт. 160% повече влизат в Руската федерация следствие правителството на Кирил Петков. Когато фактите говорят, и евроатлантиците мълчат. Пъти повече петрол, пъти повече строителни материали, алумини. И тук гледам, последните дни е най-съща лъжа. Били оставили преди месец и едва ли не служебния министър на финансите не говорил правилните неща, които те свикнали да чуват. Отново се връщам към уважаемите медии. Има ли здравомислещ човек от вас, който ако има пари в семейния си бюджет, всяка седмица да тегли кредити с скъпи лихви? С високи лихви. Има ли здравомислещ такъв човек? За да може от заплатата си да връща кредит с лихва. Ако имаш пари. И когато Велкова каза служебната министър, че за следващите бюджети, че са необходими до над 15 милиарда, нов дълг, сега всички се уплашиха и почнаха да обясняват как и какво трябвало или не трябвало да се направи. Няма как. Трънчените казват, три пъти го режа, вика то се късо и късо. Три бюджета прави Асен Василев, те се настигат и се взимат нови и нови кредити. Нови и нови, които ние да плащаме. Служебният премиер казва, не ми стига 6 милиарда и 400. И тези излизат и казват, че оставили бюджета с излишък.
Ама вие имате нула капиталови разходи. Вие не сте си разплатили нито за зимно почистване, нито за строеж, нито за извършени дейности, само в строителството. Модела Румен Радев за година и половина доведе такива партии, които се сипаха всичко. Това доведе този модел. С всичките си наши грешки, нито щях да дам да се дигне инфлацията. Повече от няколко процента. Няколко. То, пак повтарям, ние сме огромен производител на електричество. В нас са ядрените централи, в нас са Маришкия басейн, водните централи, ВЕИ централи. Господин Борисов, това е... Макар че в тази зала сега са се събрали хората, които са в листи, трябва да се знае, че... За добре дошли да им покажем, че и там са по-славички. Айде, вие продължете.